И здравейте, всички, аз съм Леткор БГ и днес няма влиза Nocturne Jungle. И значи първо ще почвам от средата на играта, вече където са спомнали вече миньони и тя нататък, обаче просто да сетих по средата на... Просто ти преди малко, че искам да снимам. Да. Не, Месия. Том. Да. Вече играе на Ектон топ срещу Гъринчо. ОП шампиона. Гарен, който и най-ОП шампион в цялата лига. Предполагам, че той ще би Гарен, защото Гарен кънтри, Рентон кънтри Гарен. Има един проблем. Той пак миньона взе, че го уби. Отивам на бия Израела, миньона го уби. Да разбираш как саднах? Щом да фаната с Вилис. Добре, лаги му. Между другото уби Гарена. Даре кръда го. Като не си го иска. Като не си го иска за какво и, нали? Не си го иска. Не е проблем. Не. И защото ще ме гам. Гейза и гъзито умира от миньона. Знаеш как саднах? Пред мене умря. Гъзи тръгна към мен, иначе ара го целя с кюм, този че миньона го уби. О, Еза. Край, то се мъртва. Нищо, Алистър го късна. Алистър много мръсен къс. Зибея. Окей. Сега чакам Елис. Мерси за хила. Елис гарпа много мид. Оле, майко! То сма скъса. Някой да убие на малко и... Това е Дестора БГ между другото. Наистина Елис виждам много му галфа. Прекалява дори. Ама... Кой такова? Бе другата отново ям. Мислям закуска, не съм бяг. Не съм вечер. Как ти на топ? Аз съм добре. Почти уби Гарена. Но съм идваля Бланка. Оле, майко, и тя ми крава джангъла. Бреше, че съм ми крал джангъла. Много съм тъп. Бях забравил, че... Момент. Гарен, с този скин го помислих за нас. Ама оня... Какъв беше той нас? Оня... Галактик? Египетския. Фараона. Като ти кажа, там египетския, ти ме разбираш. Стъмна го, ела мърши, нещастен се. Бегай, това е полезно.
Това поредно да дебелият ти задник. Да, очаквах. Добре. Те ви има гъби. Майка ви да и пай на двете. Ла, сериозно, майка си каза. Майко мой. Майко! Добре, бе! Хареса ми. Той не ме е върти. Извинявам се 0-2, ама имам 3 асиста. Пък аз Ноктур не играя за килове. В принцип аз като съм джунгъл съм повече сапорт. Месер може да ви кае. Знаете? Да, така е. Той е много търпелив. Майка ти Елис, как ме фана в джунглата ми мъжа нещастна. Пак ме уби, майка и да иба. Някой да уби, някой да уби, някой да уби на малко и... На малко я ще атакува и глупачко тъпа. Елис беше в разите. Тъс тъпачка ще, можеше да си по-факания. От? Да е глупачката. Или лаборато. Да си по-факаното W и да убие Елис. Ама не, трябваше да е тъпа. Мразя ги. Ето кое бе. Да. Браво, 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 браво. О, лъци. Браво, момче. Браво, бе. Омага. Ето Дай ми свободно, имаме фит на Тимо. Каптен Тимо, Андупи. Дупи. Между другото, Елис ме убива, защото ме фаща на малко. Аз за кой фана на малко. Наистина. Много ми е чудно. Тя не му убие едно в едно. Аз скачвам гъс, аз я виждам, тя ма стъмва. Майко, пак ще го тухам. Бати, коварния Демич газе! Извика мене. И бати Демича! Чуй тък му лаша от това. О, не. Добре. Или си да сам. 5-2, вау! Кънтара ми 5-2. И трябва да изберам на пари. Или си на път. Мразят се или след това и... Курва нещапна. Не му играе едно в едно. Майка ти Лебланк! Утнах! И тя се мърда! И не можах да я утна. Пете, курва. Опитвам. Може ли? Робия съм. Аз бях там. Баги ми, брат, Разсъвай. няма ли скачвам. Мисля, че му води по левел. Сега. Няма му тайма. Гледай, брат. Дайте паяци, нещо ме мразят. Но нещо ме мразят. И пак ме е писна. Ако и боксу се. Да, обаче тя е изключително крехка. Тия беше ли са накриво? Що фащат мене да ги иба в устата? Контър Инглиш ли? Да. Отлично. Това ще трябва. Тя е ли ме дразни? Не се очутвам.
Еми, той да удари преди тебе, пачко така. Ако някой не знае английски, просто... Гана, какво прави то? Как ще... То е невъзможно да удари във въздуха. Клиенти... Не тебе казали, да знаеш. Окей, Да не се объркаш. окей. И той отговаря на последното отношение. Там го. What the fuck? Всичките техния тим са Thunder Wars и Крee. Включително легален. И той въпреки това сгони от мене. Тя чуеш, той е Елис. Маланшота. Тя е гъста с Thunder Wars и Крee. Ами ти? Маланшота. И бати мърша. Тя е асасин. Аз съм асасин. О, вярно. Не. Есе се рива. В нашия се рива ряс. Я да пияйте ми балмувам. Thunder Wars и Крee. ОП. Стига бе, Елис, пак ли ме контра джунглива? Това викам, сега си видя синия камък на ния направо. Червения камък. Синия, червения умен. Тя има червен камък. Сега, ела, направо. Сега ако доди, направо не знам какво ще стане. Да. Майка ти в устата, бе, брат! Фаща ма си руката на плюнка. И бати газет. Но тя как? Я почва ти направя газет. Как знаеш къде съм? Как разбрах къде съм? Откъде знаех съм там? И бати газет. Откъде разбрах съм там? Тук трябва да даде хака си. Тук всяк трябва да го има. Бати гъзто. Това вземем керал. Не му разбира как разбира се къде съм. Някаква идея? Аз нямам никаква. Хора, съжалявам, че много пет си игра в видео, но просто делих на кънтър много мърси. Много мърси кънтър ми търси. То вижда, че ви самите виждат, тя ме ланшот вълши пърлел като на фани. Да сте спаят, като ми ги пусне направо на ланшото. О, стига бе, си фидър не ми трябва. Добре, които сте бронза, прати бе, за кофи идват, за купуват, не мога да разбера. Аз съм бронза, но що не прати? Като е долу сами да почна да пизва, ти е лесно, ама... Е смислено. Добре, не мога да се дефикирам... Лекота. Майко. О, човек! Добре, как ми спира магиите? Мама и да има. Умри бе, мама ти да има. Да, Ама първ път да убия... Махай се! Елис! Това се радвам, че съм бил Елис. И виждам гарен и лукс. Брат, сестра, разбираш ли? Махай за грозен. О, не. Изех двойния бъв на Елис. Идвам. Йо. Добре. Бягай. Ти ще се разсъди, ако не убиеш никой. Готов. Окей. Готов. Доктор Сапорджи, какво знаеш? Дори имам май повече си от Алистър, да? Вие убити гарана? Да. Значи мога да пушна. Бачи газето съм. Имам повече си от Алистър. Ела взем керот.
Ето пък Да. аз ще го помогна. Видя, що се телепортна. Отвън. Изчакайте ме малко да ми зареди стойка. Ау. Я го тук е. А тук е го, тук е го. А тук е го. А се бе? Това ми. Аз съм тук. Аз съм заедно. Добре, бе, що се обърне, мама ти да е. Имам проблем. Стигай, как ми спира магиките? Аз съм райт там. Човек. И... Ай, духам го. Спирай камък ти трябва. Така. От тук май няма да се смъкнем. Махай се. Я ще го... О, не. Съжалявам. Може като в какаото. Помниш ли ме от лятото? Всеки спеше на тяло. Ооо. Да еба, човек си ще ме избиха. Къде ще? Добре, както ме е страх. Да не му ударят. Човек, за какво си използвах телепорта? Няма ги. Добре, бота е пас. Укса мога да убие или банка мога да убие. Да опробвам да убия Лебанка. Не, първо е Укса. Добре, Лебанка не убих. Не знам що. Атакувах ня и ви даде Укса машина. Аз явно в паниката съм на целия Укс. Човек, Как бях и на малко и аз се ебал глупака. Лукса е... Лебанка е по-мобилна от Лукс. Защо не се следва в нея? Кажи. Както и да е, пазете Гарена. Аз не може да почна. Аз съм правят после. Сега в началото виждате съм с лош щат, обаче повечето героите съм ти. Лош щат от началото, после ги късам. Играя на саппорт първо. Защото ако не бях аз, те нямаше се рефи. Така е. Той сам са фигна, ти ама все пак аз помогна. Лебанка или си идват за мене? И аз съм много cool еспо. Не, чакай! Гарен или си идват за мене? Знаех си. Съжалявам хора, но нямам време за вас. Браво. Сега идвам на бота. О, не. Ще може ли да вземем Дрейк? Аз ще го взема. Окей. Само ми трябва Аз ще някой да пазя. ме пази. Аз Не пазя. трябва този дим, ще отида. Тъй. О, не! Аз пък се чуя откъде знаят. Майко, И се отнах на празно. това направих по своя Резрил, ма ефект на улта. И за стрес на газе. От улта на Езрил. Ох, имам малко за кил. Ма не знам, може и Езрил да ме убие. О, отива на паза по летарите. Браво на листа. Какво правиш, мой? Добре, Еза ще ме уби, стига бе, Лези. Еза ме уби! То с как успя? Не знам! Ма просто всичко ме убива. Поне съм за порта на тима. Не, беше Алистър за порта! И керито. Майка му да изба. Виж Алистера. Алистера значи е второто кери.
Али спирате малко. Идвам. О, Не е баланса. към този Джимми, човек. Той е за 5 серия, ама аз съм 1 серия. Как няма убият, бе? Няма лошо. Дай стига, бе. Трябва да бати бълък. Отивам да контраченка. Стигай сега луксът, ако не ме уби. О, Ай, боже. стигай сега, ако лукса не ме уби. Ай, стигай, лукса не ме уби. Не е възможно. Ама разбира се, Елис ма стънна и Гара ми изкара... Да не казвам кой. Червата през газа. Ще да го кажеш. Вижда да се сдържа. Извинявам се. Началата на клипа ще сложа. Забранено за деца, които родителите не им позволяват да псуват. Вече има нужда от помощ. О, не. Мога да се телепорна на някоя гъба. Да го направя ли? Еба, курви! Безплатно, майко е за малашата! Това викам еба, курви и умре. Та сери се много гарна гази, как скача нагоре не мога да ловя. Нале? Да. О, не. Тя ми е едно матрува и ти не мога да ловя. Тя има много пред много малко времето и... Ау. Не знам Човек. коя магика и се пара. Май, пак изгубихме. What the fuck? То са пенза да ви играе, бе. Няма че. Оф. Искам да ко... Ха. Еде ще райт лева, дали ще го убия? Ай, що? Пробвам късметко стане. Що няма шо? Добре, почвам да се фидвам. Нали? Да, обаче... Човек. Какъв лукс? Държа малко, Алистер. Държа малко.
Брат, не мога да пусна. Каза? Не мога да пусна. И имам нужда от малко помощ. От тук нататък почвам танкайте ми. Оне. Между другото хора, който не е финат, тъй като мене, най-добре фармите. Това е Аз? единствена единица с спасение. Да спарните фармите. Това Тебе какво прави? не знам. Ебаш са. Как така не знаеш? Не знам. Тебе тя се размърда. Ще размърда малко заклика. Наистина трябва. Ах, бе! Слушай. Ако ултна... Ей, сега я ще ми газа! Добре бе, сам ли атакувам? Агенцо. Ами... Не. Аз смех. Точно си... Добре, поне умре с мене. Да, и ти намаза да разгърти. Ами какво очакваш? Това е Тимо. Това мразя ти му. Радвам се. Оне. Добре. Това трябва да се отърва от танка. Ако аз имам такъв сега порт, просто ще садна. Какво? Тя ли са мене мала, защото това... Нормално не бъм да не мога, бре. Тя ли са... Такъв ден ще бива просто, че... Дева рани дори ми е. Ако разбираш. Добре, сега какво ще правим? И аз спомням да пъшвам. И да парме. Майко намери два лорда. Само ли? Дали? Май си ти хелис, как ма пашка? Морва ти твой джунгъл? Стига бе! Дай ми ти Тормио. Кой ми е лицето? Аше. Не, на нас. Аре, аше. Тяхното е... Който играе АПАД. О мага. А, Крошката в какаото. Помниш ли ме от татото? Тек пишни тяло. Иван. Точно ще това. И се го дукаш. Къде е Лебонг? Лебонг знам, че оставихме малко. Да, бе. Давай. О, фанахте мъртво! Сега е Лебонг поне умре. Иляне, нещо? Кю, нещо? Браво. Добре, къде ми е сета за Лебонка? Бях я смъкнал. И ми карай. Сета. Кот тако. Поне малко от малко, поне вече ги избивам. Нали? Ще се стопа. И добре бих пуснал толкова много топа, иначе Укса ще да трябва да я гоня по търет. Ректора преди не може да се хилва. Моля? Ректора не може да се хилва с кю. Да.
Не може. Може бе! Аз ще се случи, че О. той се хилва и си викам, не може ли се хилва? Той гледам горе-долу, че не се хилва, ще пусна. Ох! Добре, как то биха? Кой е тоби? Гарен. Добре, ще закуми край джунглата. Знаеш какво? Имам чувство, че Gunblade е по-ефективен от Death Dance. Моля? Покажа, че не те чух. Нищо, извинявай. Някъде съм сгрешил. Не мога да определя къде. Ох, стига е! Так, парча, как метеорит. Метеорит. Метеорит, защото е едно от най-бързите. Ако искаш, остави терата ми на топа. Тя се защитиш. Оле, дракона! Какво за дракона? Аз имам порт. На четвърти дрек. Ох, ганен. Добре, момът ли идва? В момента прави дракона. Добре, идвам. О, не! Хванаха ма. Зато хвана. Докъде съм тук няма да те убия. Моля се пара го пия. Те резекна. Нямах смайт по принцип. Това не го смайтнах. Пак. Чисто чуен. Добре, гарай на травма, майко ми найва. Убиха ма. Да забърна Windows-а. Фак! Добре, бе, бъгна ми се им заби в една точка. Кажех само в една точка. Добре, биха ма. Не. Още не. Айдестър може да защити. Ако има лут поне. Да, той има. То се ли сбах ти Димича газе, само пальците ми взема пунта кръв. Като това ли се редвам? Този гал ще не е лутнал. Идвам. Фак. Защо скочих? О, ти си мъртъв. Извинявай. Че си мъртъв. Добре. Пак. Курво. Умирай. Ти ще иба майката. Иба ти гарена, няма умиране. С газето гарен няма умиране. Пак съжалявам. Обаче... 4, 3, 2, 1. За последния им черната братва или хидра? Черната брадва. Ако гледаш на пак спирит. О, добре, ще. Сирайте Елис. Елис не гарен. И най-къде посочи паяка, там отива Елис. Оф. Много гамна гази, много гамна стомва. Защо мислиш, че фокусираме гарани? Оля малко, гази тира по Оле! Това с някъде да го защитя. О май гад. Сега е човек.
Тя ще взема този мял. Аз отивам до Арда Барона. Давай. Вземем ли? 4 драка имаме. Да, знам. Взимате от следващия. О, не. Не знаеш, че няма никой да вземем такъв. О, трябва майки ми. Е така. Брат, аз нямам пушки. Ти? Ако нашия убия ли лукс? Не. На колко е? Ако... Више. Пак! Лукса ми взема твърде много. Ще чакам малко. Те вземам Юмус Ghostblade. Юмо. Юмото не се ли кажеш по друг начин? Ко? Юму Ghostblade. Юмо. Да. Не се казваш по друг начин. Само се билдаш от различни айтеми в тебе. Добре, тъсно славам, защото натира. Защото единия. Ще звам. Добра работа, нали? Да. И чакай гаренето умра. Аз го изплаших. Добра работа с убиването на Лебланка, а? Хареса ли ти как я убих? Ай, Ляне. Да. През всичките. Хареса ли ти? Да. Обаче много малко хил има. Мисля да си купя хидра. Давай. Много малко се килвам. Не ще ме много тук хил ми трябва. 30 секунди дрейка отивам. Ела с мене, молята. Няма да мога. Хубаво. Пази, аз взимам Петя Дрейк и идвам. Окей. Или поне се Ама не опитвам. знам дали ще победим с него. Там се разправя с Тях. 12. Айде да те вземам, бе. Имам проблем. Изчезнах Те ли? се досетиха. Добре. Прекрасна работа. Мерси. 5-0 Дрейк. Саут! Откачения Ноктурн скача! Откачен Ноктурн, Ляне. Харесва ли ти откачения Ноктурн? Ляне. Да. Скачат през всичките и взема един. Да победим. Качен Ноктурн съм, Не! Няма време за парон! Не! Уф. Пъшвай, че, бе! Че има Дракона пасуваш пърши скоро време. Между другото, хора, дано... Няма да се губим. Сега да господина, може да помогнете да дадете лайк. Ако може да няма негативни коментари от сорта много малък и така нататък. Пак. Као. Нямаме проблем. И аз идвам. Идвам. Умрях. Да се разпазя. Има ли лякора малко? Добре.
Да не Май. да му откоча. Алистър е все още там. Ако се координираш с него, Делка. Ножката в какаото. Помниш ли ме лятото? Как ти пише на тяло? опитай се да започнете. Аз ще правя. И трябва да Или правя. път не иди. Майко Леблон. Махай се. Кю. Няма хора. Ей, Алистър има проблеми. знам аз да ти кажа. Бяхме проблемите. Съжалявам се всеки момент. О, не. Не са. Абе, тая мечта ми кедра. Идвам. Къде са моите мечи? Те вече са в другата. Пак. О, не. Не беше нарочно. Оф, и няма значение. Не забравяй, ние побеждаваме. Добре хора, ако ви харесва играта, може да дадете лайк, да коментирате, да се абонирате и всичко най-хубаво. Марио, отлична работа!